Свобода е потребна на душата. Свобода е потребна на душата. Белият гълъб е символ на Светия Дух, на мира, на приятелството. Според мен е символ на светлината. И е много приятно да държиш частица от светлината в ръцете си. Духа не може да живее, не може да съществува в рамка, в кафес, клетка, в затвор. Сърцето на духа е неговия дом, но не е неговия затвор. Deja de llorar, olvida el dolor, las estrellas te arrullarán con su canción. Ya deja de llorar, escucha el cantar, el murmullo en la noche que